И здравейте хора, аз съм Гошо Макнем Букук и играем FIFA на 8 и сега точно го бия. Аре, конектвай. И ще игра с Реал Мадрид. Аз ще играем в тойната. Кои? Тойната. Да не ревеш после. Не, аз съм ти като вкарам 3 гола само. Я докажи писмено, а? Докажи поне имаш ли клипче как съм саднал така. Имаш ли клипче? И сега не трябва да падам, защото играя срещу някакъв много твърде умрял тим. Я не дай махса нищо, чакай. Само ти казах да го махна. А какви екипи просто? Твърде... О, доста. Виждате какво става. Роналдо просто... Иско, центрирано на Иско. Към Ди Мария изстрел 1-0. Ти моите много се движат. Страхотен Ди Мария, първата минута. Ти прическата. Бах ти прическата. Виж Ди Мария какво направи. Със страхотно воле първата атака и просто... Бах ти името. Ху Синг Йонг. Тия да не са някакви китайци, бе. Коп. Къде си е китайс? О, Бензема, вижте какво прави Бензема. Карим Бензема. С страхотна скорост, погледнете Бензема. Колко е бърз. Центриране сега. Към Бейл. Бейл. моите са взели по една дъвчица или какво става. Това е много китайски. Иско. Не трябва да се скинат някой. Роналдо. Ти не шпагат, това е баба. О, Роналдо се еба с вратаря. И това е 5-та минута 2-0. Не ми играм. Просто. О, какво прави китайцът? Какво прави китайцът? Китайц. Искам този мач без да се лигаме. О, Бензем. Иско! И вратара се поставя в него така както. Това ще бъде гол. Корнер. Не, няма да е гол от корнер. Дева на малко беше. Знаеш ли тактиките да направим? Страхотно предимство. Как? Като минимизираш играта. Не, аз съм ти, не ще играм добре. След първото. Да. Леле, лошо ми стана. Какво направи това? Дамота. То някакъв китайс. Вижте го, китайски отбор. Вижте, китайски отбор ми вкарват гол. Това е моята тактика. И Но- мога да стане 3-1. Но по един гол на Реал Мадрид, отгоре се направи. Знаеш кога? Още не се знае. Не, китайс. Лука Модрич. Отнема топката сега. Роналдо с топката. Защо? Това се врата. Да. О, страхотно. Какъв ти е вратаря? Ким Йонг. Какво? Тихо е. Не ти чух вратаря. Не чух. О, какво стана? То Модрич. Да. Аз не знам. Ти китайски има тя, я благодари. Да. Не, мерси. Ти не може да центрира. Китайци, кой искаш? Настроението на шест. И Касиас отново със страхотна изява. Ти си китайци. Все пак Касиас беше останен сам срещу китайцът. Не всеки ден е велик ден. Модрич сега! Китайци. Модрич беше изнервен и сега ПП се фърля на шпагат. И Иско чисти топката. О, това ще... О, ПП сега ще скочи на бой на съдията, аз го знам, ако беше червен картон. Но това е жълт картон, ако беше червен ще си хода. Кажи ми китайци. Да бе. Как те брани? На Касиас знаеш кога? Ти китайци не знам какво. Китайс. И за малко хикс. Това е китаец, няма го. Роналдо. О, Бензема. И това е едно в едно. Реал Мадрид изпусна още един шанс.
така. Си китайци. Какво направи къси, бе? Yes! О, Бел сега. Да включи. Еми то все пак това е Ким Йон. Така че, кой искаш? О, да, и няма засада. Китайците се справят. Не е толкова трудно. Не е толкова трудно. Срещу клубният и... Клубният шампион, това е Роналдо и това е гол! Гол! Това е гол! Приказката за Реал Мадрид още не е приключила. Резултатът става 3-1. Ми китаец, кой ти каже? Бе, виж какво правя. Иско. Изстрел на Иско. Ай, доспа. Ама ако не доспа, знаеш какво става? Тя е... О, Варан, ето го. Вратарят просто с никаква реакция. Варан вкарва страхотен гол в 29 минута. И това приказката за Реал Мадрид още не е приключила. Погледнете какво става. Просто никаква реакция на вратаря. Твърде силно беше отправен тази топка към вратата им. Но виждаме, че виждаме, че китайците не се отказват и продължават да играят. Ей, мини мое. Това е Бензема. Опа, спокойно е. Ама съм самурай. Аз мога да не съм бърз, съм. О, късия си излезе лови тази топка. Да, ти бутна Роналдо. Това ще ти струва доста скъпо на отбора. Ще е кълбет. О, Роналдо просто се гаври с защитата. Но тук не знам какво направи, тук имаше рикошет явно, но съдята е отново казвам, съдята е под копеняк. Всъщност да спомена, че съдята е от Токио, столицата на Китай и нищо чудно, че това. Обърках се, извинете, обърках се. Тихо е, китаец. Съдята е китаец. Извинете, че се обърках, че казах, че е от Токио, ма се обърках. Не знам. Тихо е. Тихо, да не ме гледа новата госпожа, че ме изпита. Бензема. О, Бензема. О, тук беше бутнат леко. И сега тук ще се изкара всичко на Джо Блок. Абе, какви са те имена, бе? Да ти еба майката. Какъв корнер, бе, дивак? И то твой удари. О, край на първото по време 4-1. Шима бам, чупин краката. Бам, щупин краката. О, Роналдо е фаулиран, това не е добре. Роналдо все пак може да... Не бе, то доде беше от лявата страна, от дясната страна и трябваше да бие с левия крак. А сега от лявата страна и трябва да бие с десна. О, ПП с каква скорост тича отгоре. О, ПП, изстрел, града!
Трета града за китайците. Доста добри китайци. О, Касиас! Отново със страхотно спасение! Икер Касиас! Китайците при няколко сантиметра. Просто можеше мачът да е решен още. Да, ще е решен победа за Реал Мадрид. О, Касиас тук беше залъган, но добре, че е защитник. Опа, Роналдо с страхотна техника. Роналдо подава към Ди Мария. Ди Мария! О, Ди Мария! Или Бел. Извинете, Бел искаше да стигна тази топка първи, но... Ди Мария! Бензема, извинете! Бензема! Страхотен гол на Карим Бензема. Виждате съборене на земята и сега го пребиват от бой. Вижте какъв гол. Свари вратарят на тези тъпите на китайците. Не подготвен. О, това е фал. И топката отива в аута, доста неточно. 50 минута, 5-0 за Реал Мадрид. Реал Мадрид просто разгромиха тези пичовете. Всъщност трябва да видя, трябва да им видя името как, за да го напише после за заглавието на клипа. О, Касиас много със страхотна изява. Модрич опита се технично да пропусне с глава. Аре, моя. Ето грешка. Ди Мария, о! Подава за Бел! Изтро на Бел! Тук беше... Той беше спънат. И това е доста... Беше брутално спънат и това. Би трябвало да е гол! Не! Вратарят отразява този удар на Варан, който беше доста добър. Той си има iPhone, защото те са китайци. Те са китайци. Касиас отново страхотна изява. Касиас днес с блестяща изява. Бел! Гол! Гарет Бел просто... Доста добър. С страхотни изяви, погледнете какъв изстрел. Просто не оставя шансове на вратарят. И резултатът става 6-1, с което Реал Мадрид вече... Те сложиха още с 4-0. Решиха този матч и Касиас спасява! Да видим, ъгълът не е покрит. И Касиас не позволи тази топка да влезе в неговата врата. Май за голяма гърлото е. Роналдо между трима. Не можа да мине. Все пак той не е толкова добър. Касиас и Иско не се разбраха. Ди Мария сега. О, тук Роналдо беше побутнат и това е отчаяващо изчистване. Сега ще пробвам малко така по-различно нещо. Бензема! Да. Бензема! С страхотна изява, пукнете. Тук защитникът можеше да спаси по отбор от още един гол, но не. Не се умя да го направи. Да. Виждате как защитата на Реал Мадрид разиграва нападателите. Кой разиграваш тя?
О, вижте Гарет Бел и той се габарка с защитата. Ще гледам. И това ще е жълт картон, фал отзад. О, това ще е втори жълт и червен картон за Пепе. Пепе, пожелан късмет на съдята след матча. Ако е толкова бързо да избяга. Късмет. Кой ще го бие? Пепе. И он не може да се събере. Бензема. Влиза в наказателното поле. Карим Бензема. Бензема! Какво направи? Той. Аз дори не си движа с крачета. Имаше милост този път. Милост. Това ще е тъч за китайците. Не, майка ти дейба. Как китайците се разиграват това въобще? Чакай малко, трябва да ми смени. Мале ме, халвете са ми умрели, бе. Пусти играването на сега припомня. Да, бе, ще играме спокойно. Само да няма да снимам. Те играят с китайски отбор, играят с най-добре в FIFA. И пак има ниво, ще трябва да почва това. Мале, Иско! Иско, страхотна изява. И тук смеете се извършиха за тази битка. Гадност, така ми... Почна си бързо. Всъщност тук можеше да има вече двуцифрен резултат, както каза другия коментатор. О, Касиас спасява! Отново и тук. Касиас днеска в блестяща си форма. О, Касиас! Това е фаул. И сега какво ще направи Икер Касиас? Какво направиха тук, що? О, това виждате, виждате Хамес Родригес. О, виждате как мина покрай толкова защитници. О, виждате отново. Виждаме, че... Леле! Какво стана тука? Да, тук ми бахти как им бутна Марсел. Касиас отново спасява! Ко стана? Дуспа! Леле! Вижте, молци! Това е шансът. И какъв пропуск! Китаецът изпусна страхотна изява. Да вкара гол. Втори пред вас. Каква е? Але, как ми заби? Леле, защо така ми забил? Леле! Някакво дропва пас. What the fuck? Да, точно от мене. Роналдо! Гол! Кристиано Роналдо! Хетрик 8-1. 8-1, какъв матч просто. Това е край на матча. Страхотен матч. Страхотен матч. Добре, това беше от мен, Арачо.